Господин Неделков, маската, ако обичате. Уважаеми господин Председател, уважаеми колеги! Нека да повторя още веднъж какви са фактите. Първо, няма никаква пазарна цена от 5 лева. Цената, повтарям и запишете, цената от 5 лева е определена от собствениците на Първа инвестиционна банка на 22 април 2020 година с подпис и печат. Не знам в колко часа, дали в 10, 15, 3, 6 секунди, но на 22 април. Ма то е цинизъм да се говори за пазар. Каква пазарна цена? Какъв пазар? Те са сложили печат и цената, минало е през кафене, са ударили гумения печат по нареждане на Борисов и оттам минава за утвърждаване. Това не е ли ясно? След това, тук колежката каза как имало възможност за обратно изкупуване. Българското законодателство и законодателството на Европейския съюз вкарва в затвора лица, които подписват тайни, те не могат да са явни, договори за обратно изкупуване. Я помислете малко. Значи явява се един инвеститор в банката Хикс. За да изпълни изискванията на Европейската централна банка, банката Хикс взима от инвеститорите, те влагат 200 милиона в 10 часа и 15 минути и отчитат сделката. И на другата сутрин в 10 часа и 16 минути си обратно се взимат акциите. И Европейската централна банка е измамена. Колко интересно! Как ще стане тая работа? Ма те влизат в затвора директно, ако има такъв само таен договор, а то няма. Обратното изкупуване при тия условия води към затвора, а не към факти и заключения. Това първо. Това е второ, след цената, която казахме. На следващо място. Какви са фактите? Ние сега ще пожертваме правителството, кой му е разрешил да жертва 140 милиона лева за някакви стратегически цели. Ми те така стратегически укрепват бухалките в България. Една бухалческа фирма взе 70 милиона от банката, за да я укрепи, да сме стабилни в Европейския съюз. Е как така от близо 30 банки точно тая не може да се реши? Защо двамата богати акционери, уважаеми колеги, двамата богати акционери, що не си продават яхтите и имотите в България извън нея, ще ни карат нас, редовия българин, да им плаща сметката? Така че завършвам с едно изречение, господин председател, благодаря ви. Вие знаете ли, че сега в баланса на Българска банка за развитие чакаме сега пък ние баланса на банката? Ми там ще има към 50 милиона загуба съгласно българските закони, причинена от тези решения в полза на олигархичен кръг. Благодаря ви. Благодаря ви. Друга реплика има ли?